Hola amigos, в това видео ще ви покажа, че с мен може да научите по-добър испански, отколкото с ChatGPT. И така, само не дайте да ми критикувате видеото или светлините и така, защото тези видеа, както казах, ще ги правя да се забавлявам и важното е да ви помогна да научите испански, докато аз подобрявам моя български. Така че е за забавление само. Не са лични уроци, има много учители по испански, където може да идете с тях. И моя YouTube е само за забавление и да ви помогна да научите испански, но по друг начин, който ми харесва повече, чрез песни, чрез видеа за граматика и така, чрез говорене, както и аз се научих на английски така. Сега тук съм с телефона, за да не забравя никоя дума на български, защото знам, че и майка ми гледа тези видеа. И в този случай, в това видео, ще привеждаме една песен, която напоследък слушам всеки Божи ден. Всеки Божи ден на испански е Todos los Santos Días. Всеки Божи ден на български е единствено число, докато Todos los Santos Días на испански е множествено число, както виждаме. Ще сложа моят екран, както винаги. Сега ще ви покажа страниците, които да използвате, но ще видите, че да, превода се разбира без проблем с ChatGPT или с Google или каквато и да е платформа, но има някои работи още, които трябва да знаеш. Първо испански, но също испански, който се говори в Латинска Америка, да познавате разликите между испански, дето се говори в Испания, в Латинска Америка. В Латинска Америка тя е много голяма, има също много държави, така че за това съм аз тук, да ви помогна. Само да сложа екрана. Един момент, че от много време не съм качвала видеа с тази платформа. Да, само ще преместа. Така по-добре. Окей. Така, песента се казва Me Enredé на Prince Royce. Prince Royce е едни от певците, да, най-важни или най-известни, които пеят на бачата, които пеят бачата. Или имат песни на бачата. И сега ще видим какво означава това. Така, тук имате lyrics, на испански се казва летра, където това е цялата песен. И да, можете да копирате и директно да питате ChatGPT traduce al búlgaro и ще ти го преведе, само че сега ще видим някои думи, които не се разбират толкова лесно. И после, след това видео, пуснете, ако ви харесва бачата да слушате, ако не, това видео ще е само да научите повече думи или глаголи. Знаете, че на мен видеята, където обяснявам глаголи, ми харесват много, защото глаголите мисля, че са едно от нещата, които са най-трудни на испански език. Има много начини да използваш глаголите. Един същ глагол. Така, първо ще прочита това, което е в по-черно, да кажем на испански, после ще видим как се превежда на български. Me pediste, това е глагола, que te mandara mi ubicación. Виждате как аз превеждам или говоря убикацион с испански акцент от Испания. Но в песента вие ще чуете убикацион, защото това се произнася той е от Пуерто Рико, но в Латинска Америка с цяло. Това се произнася. Те нямат този звук си, ами българско С, всъщност, убикацион. И така на песента ще чуете ме pediste que te mandara mi ubicación. Аз, когато говоря с моите приятели, най-вече испанци, ако са от Латинска Америка, могат да сложат някакъв акцент, но в Испания бих казала ubicación. Y yo estaba en un bar en medio del malecón. И ninguno de los dos, това сега ще го видим, защото не е коректно, но за песента, знаете, че понякога песните
не точно използват коректни неща, но звучи добре, нали, в песента. И ninguno de los dos andaba buscando amores. Това всъщност коректно е и ninguno de los dos. Окей? Това ще го коригирам тук, но в песента или когато търсите целият текст, няма да ви излезни los dos, защото всъщност песента не казва los dos, ами ninguno de los dos. Окей? Само solamente vivir la vida con sus colores. Тук в предишни видеа винаги е много важно, когато на испански, бих казала най-вече в Испания, когато на испански, но общо взето на испански, тази В всъщност ще я произнасяте повече като Б. Много грозно стои, ако този глагол да живея, кажем vivir. Vivir много грозно. Произнася се vivir. Като практикувате, вече ще свикнете, когато видите В, всъщност да я произнасяте като Б. Само ще трябва да научите кога да използвате Б и В. Така, на български какво означава този текст? Me pediste que te mandara mi ubicación. Помоли ме, всъщност ме pediste е помоли ме, макар че ChatGPT тук приведе като ти ме помоли, едно и също, но в този случай аз бих казвал повече помоли ме. Да ти изпратя местоположението си. Всъщност къде се намирам сега. Ubicación, location на английски. Къде се намирам сега. И yo estaba en un bar en medio del malecón. И аз бях в един бар по средата, en medio, на крайбрежната алея. Малекон е по-добре да сложа в интернет, за да видите какво е всъщност това. Окей. Не, че е много важна дума, но всъщност в латиноамерикански песни се използва много. Има една песен, която сте чували със сигурност, hasta que se seque el malecón, y така. Y ninguno de los dos andaba buscando amores, и нито един от нас, и нито един от двамата, аз бих казала по-точно на испански, и нито един от двамата, и нито един от нас двамата, окей, на български сигурно е нас двамата. Не търсише любов. Тук виждате, че на български го слага в единствено число. Любов на испански е amor. Amores е множествено число на любов. Не знам дали има на български. Но в този случай, ако кажете, например, и ninguno de los dos andaba buscando amor, също е коректно, само че в песента той казва amores. Solamente е просто или само vivir la vida con sus colores. Да живеем живота с неговите цветове. Всъщност, това в песента стои добре, но ако говорите, бихте казали и ninguno de los dos andaba buscando amores, solamente buscábamos, защото тук липсва един глагол, solamente vivir la vida con sus colores. Само търсихме, само че вече се разбира, че те са търсили да живеят живота с неговите цветове, но защото да търсите buscando в предишния текст, тук в предишното изречение, затова не го слага долу. Окей? Но не би било толкова коректно, ако е извън песента, ако говорите. Така, глаголи. За мен, ако искате да научите испански, нали, пак казвам, за да спрягате глаголи, comer, conjugar, conjugación. Винаги съм показвала тази страница, Word Reference, слагате conjugar и глагола, който искате да спрегнете. И тук в този глагол, например, неправилен глагол, ще ви е много лесно да научите всяко време как се спряга, защото това е практика и накрая да го научиш наизуст и да го практикуваш с учители в училище, в университета или където учите испански. Тук има глагол, pediste,
Mandar, глагол също, estaba, да съм. Andaba и buscando, това са два глагола. Всъщност, на испански в Испания andaba buscando не звучи много, нали, нормално или лесно нещо, което се използва секрет. Ние в Испания бихме казали и ninguno de los dos estaba buscando amores. Окей? Това само да ви показвам разликите между испанския в Испания и в Латинска Америка. И вътре в Латинска Америка също има много разлики. Не говорят също в Мексико или в Колумбия и така. И vivir също е глагол. Окей, до тук с глаголите, съществителните са много лесни и така. Продължаваме с песента. Това видео се го сложите, когато готвите, когато отивате на работа, не знам. Hablamos, bailamos y así fue que empezamos. Con una presidente y en un beso terminamos. Pasamos las horas, tú y yo, como las olas. Nos fuimos y vinimos una vez y otra vez. Разлики между испанския в Испания или в Латинска Америка или тази песен. Empezamos, в песента вие ще чуете empezamos, vez на испански, както го произнасяме в Испания. В песента вие ще чуете nos fuimos y vinimos una vez y otra vez. Българско ще. Много глаголи тук. Hablamos, bailamos y así fue que empezamos. Значи, говорихме, танцувахме и така започнахме. Окей? Това fue que empezamos е започнахме. Това е да има рима. Иначе, ако говорите, също може да кажете y así empezamos. По-лесно. Con una presidente. Окей, какво е presidente? Presidente е бира. Бира. Един вид бира, марка. И en un beso terminamos. Значи, с една бира президент, или не президент, ами казва се президенте, и с една целувка завършихме. Виждате, че на български целувка е тя, женски род, на испански е мъжки род. Okay? Pasamos las horas, минаваха часовете. Всъщност, pasamos las horas е, че ние минавахме часовете по някакъв начин. Tú y yo como las olas. Ти и аз както вълните, да, както вълните. Ола без хаш е вълна, ола с хаш е здравей. Само тук да, всичко е наред. Nos fuimos, отидохме си, нали? И vinimos, и се върнахме, una и otra vez, отново и отново. Okay? Again and again на английски. Отново и отново. И така, сега идва строфата. И ме enredé en RD. Okay? Това е RD. Y ahí a tu lado abrazado desperté y me enredé en RD. Después de tanto trago, ¿qué pasó? No sé. Solo sé que tu boca se enredó en la mía y me olvidé que enamorarme no quería y me enredé en RD. Така. Какво е RD? RD е Република Доминикана. Мислите на български трябва да е Доминиканска република? Така или иначе, името на държавата е Република Доминикана. Значи, глаголът enredar е да се заплетеш. Enredar се, ти да се заплетеш. Enredar algo, да заплетеш нещо. Нали, хаос. И така, той казва, заплетох се в Република Доминикана. Защо? И там, и ahí, a tu lado, до теб, abrazado desperté. Прегърнат се събудих. Заплетох се в Република Доминикана y me enredé en RD. Después de tanto trago, ¿qué pasó? Така,
след толкова питиета или след толкова алкохол, какво стана, не знам. Траго е алкохол или... Да, всъщност алкохол. Да пиеш алкохол. Vamos a tomar un trago е да пием нещо, но трябва да... Траго е алкохолна напитка. Общо взето, нали, всякакъв алкохол. Работата е, че в Испания траго не се използва. В Испания е vamos a tomar un trago, може да кажете на испански в Испания vamos a tomar algo или директно a tomar alcohol. Но траго не се използва в Испания, повече в Латинска Америка. Разбира се, разбирам и какво е така, и най-вече ако гледате филми, латиноамерикански филми, сапунини филми, така ли се казва? Теленовелас. Там ще чувате също много траго, но в Испания не. Solo sé que tu boca se enredó en la mía. Така, само знам, че всъщност тук е продео устните ти се вплетоха в моите. Не, всъщност аз бих казала, твоята уста се вплети в моята. Окей? Само че бока е уста, бока не е устни. Устни е labios. И ме olvidé и забравих que enamorarme no quería, че не исках да се влюбвам и ме enredé и се заплетох в Република Доминикана. Solo venía de vacaciones, a pasarla bien como se supone, listo para romper corazones, pero yo nunca me imaginaba que iba a salir mal esta jugada, que iba a dedicarte canciones. Тук има доста неща. Така, само ни показах глаголите всъщност. Enredarse, abrazar, despertar, enredarse, pasó, това са глаголите, окей? Olvidé, забравих. Така, vacaciones, пак казвам, в Латинска Америка и в тази песен ще чуете vacaciones. Има нещо, което не е коректно също, но в песните го използват много. Това па е всъщност пара. Ако напишете някакъв имейл или където да е па, това не е коректно и много грозно стои. Но там се използва много и го използваш много, когато говориш всъщност с хора. И това окей. Listo para romper corazones. Но в песента ще чуете listo para romper corazones. В песента corazones, в Испания corazones. Pero yo nunca me imaginaba que iba a salir mal esta jugada, que iba a dedicarte canciones. Ok. Solo venía de vacaciones. Само идвах на почивка или на ваканция. Дойдох само на почивка, да. Да си прикарам добре, a pasarlo bien. Vamos a pasarlo bien. Да прикараме добре. Como se supone, както се предполага или както трябва да е. Como se supone, би било както трябва да е. No? Listo para romper corazones или corazones. Готов да разбивам сърца. Много латиноамериканско. Pero yo nunca me imaginaba, но аз никога не си подозирах или представях. Imaginar е да представиш нещо, да. Представи си, imagina. Que iba a salir mal esta jugada. Че този ход не ще се обърка, ами всъщност да, нещо ще излезне зле. Salir mal esta jugada е, че този ход нещо ще е зле с този ход. Например, ако ходите на казино и изгубите пари, ще може да кажете me ha salido mal. Okay. Que iba a dedicarte canciones и че ще ти посещавам песни. Само, че на български го превежда в сегашно време, посещавам, на испански използва минало. Всъщност, никога не си представях, че това ще да излезне зле, това, че не исках да се влюбвам, окей, или че исках да разбивам сърца.
и че щях да ти посещавам песни. Окей? Глаголи, вие знаете. Venía, pasar, romper, imaginaba, salir, iba. Така, продължаваме. Hablamos, това се повтаря, майче, hablamos, така че ще го по-бързо ще така. Hablamos, bailamos, y así fue que empezamos con una presidente, с бирата presidente, en un beso terminamos. С нацелка завършихме, pasábamos las horas, tú y yo como las olas, минаваха часовете, ти и аз както вълните или като вълните. Nos fuimos y vinimos una y otra vez. Отивахме и се връщахме отново и отново. Това е същото, окей. Можете пак да върните видеото. НРД, РД пак повтарям, Република Доминикана. Това Р на испански се използва много, така че само практикувайте с думи, които имат Р. РД. Abrazar. Desperté. Desperté не казвам, ами desperté, но РД, когато Р-то е на първо място, трябва много да практикувате, защото е доста малко гадно понякога. И така, тези две строфи ги казва, ги повтаря. Okay? Така че с това видео сега гледайте песента, сложете песента да чуете и както той пее, защото песента е доста бавна и е лесна за разбиране, така следете с това, което имам на екрана, което е на български, и само да ви кажа разликата между това, което имаме на екрана и това, което можете да видите в ChatGPT е, че всъщност може да не се разбира РД, че е Република Доминикана, и бирата президенте. За другото е окей. За другото всичко ChatGPT го превежда перфектно, няма никакъв проблем. Не толкова забавно. Така че, окей, до тук пишете, ако имате въпроси в коментарите или някакво подобрение в българския. Искам тази година да подобря българския и да мога да имам дискусии всъщност. Да мога да говоря свободно за всички теми, защото това за мен е лесно, но някоя тема, която е по-трудна и не ми е толкова лесно да говоря. И майка ми винаги е там, тази дума не е коректна, тази дума и така да я смениш. Ok, pues muchísimas gracias y nos vemos en el siguiente video. Besotes.